Сега да си довърша къщата. То няма да успеят точно от сега да е, но... Чай сега. Тук не ми е нужен покрив. Тук ми е нужен обаче... Да виждате, стените са по две стени слагам, за да бъде по-висока къща, за да не бъде някаква тук много малка, че едва ще влизам в нея. Та стена. Така. То нямаше ДСЗ да направя още една врата някъде, ама няма смисъл. Така. И ето до тука. Повече нататък няма да правя. Тук ще стане нещо като квадратче. Да, точно квадратче ще стане. Добре, сега единствено трябва да правим стени. Добре. Ще отида да си нафармя доста дърво и там друго. Каквото и да е. Армора, мисля, че ми е здрав горе-долу. Да, здрав е. Та кирка скоро ще се щупи. Това ще се щупи скоро, но няма значение. Си го правиме. Така. Мале, аз съм умрял от глад, бе. Господи, браво, че се видях. Няма да си пият водата, понеже това ме пълни на макс. Охо, те започали да се развалят вече. Айде бе. Така. Остана си още месо имам. Добре. Не. Момент. Това не е като честа. Ти не може да се съединят. Не. Тук нямам ли някъде такива? Не. Нямам. Добре, имам дърво обаче. И тук някъде има. Хей, тук е дървото явно. Последното ли е дървото, бе? То пък е едно дърво. Не, бе. Така. Айде са. Айде, че нямам нищо за ядене. Така, сега ми трябва дъски повече. Така, първо обаче дърво си взема. Така. Айде, тия се развалиха. Така, това се щупи да го поправиме. Тук има Додо, не ми трябва сега. Како то, я сега видим колко стени мога да направим. 2. Стига. Бе. О, то нямам файбър за той. Може би ще имам и за още една, ако имам файбър. Така, сега ще видим. Взех доста. Да, точно така. Уху! Още 4. Мале. Аз за още колко много съм имал. И да, файбъра е вашия материал. Така. Я да видя. Скоро левел няма да вдигна. Това се знае. Мале се едно къща ми гори, като гори това пред нея. Не. Винаги го гася. Добре, това се развали. Супер. Така. Добре, за какво му е студено на героя, бе? Облечен е. Целият с мускули пък. Така. Тия стени няма да ни стигнат, то е ясно. Но колкото мога да правя. Къщата ми знам, че няма нищо общо с къщата на другите хора. Много по-мизерна е. Но пък аз не съм играл, мале. Помислих го за уния големите йетите ли там какви са. Как се водеше това? Бе, тия големите хора, то черния, сещате се от първият епизод. Сега забравих точно как се казваше, йети ли беше? Не беше йети май. А няма значение. Помислих го за него, затова се стресах. Че тия не са френди, тъй че трябва да внимавам от тях. О, дървета ли нямам много, бе. Тук има. Аз всичко обездесих супер направо. Много съм добър с природата.
Сега ще се набавя повече такива, да не се разкарвам повече. И така, надявам се сега това да ми стигне да доправя абсолютно всички стени. Малко да хапна. Това да си го пина. Аз съм притежал. Ох, трябваше да внимавам за това. Сега ще се мъкна като някакъв шкембар до там. 3 часа ще ходя. Но ще стигна се пак някога. То това е ясно. Добре да си взимам айтеми през това време. Надявам се героят да не легне и да почва да се гърши. От това и да не получа херня. Абе, защо си толкова червен, бе? Ти да не си алергичен от това слънце. Мале, той е розов даже. Ужас. Не ли че е готин динозавър. Добре. Къщата ми е някаква сламена, то... Ако дукне един по-силен вятър, може да я отнесе. Така. Ох, 3 часа. Добре, трябва ми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 такива ми трябват стени. Аз мога да крафтна 8. За една стена няма ми стигне. Супер. Така. Има някой наоколо. Или ми се приструва нещо. После покрива трябва... Не, покрива няма да го довършвам сега. То да ви кажа, стените няма да ги довърша сега. Искам да видя едно друго нещо. Ара бе, тъпия нос ме сърви. Така и да, точно за една стена няма ми стигне. Мисля, че къща ще изглежда горе-долу добре. Нали, не е много приятна за гледане. Такава едноцветна. Много блестяща. Абе, ние хубаво, че хванахме деня, защото през повечето време дори те снимат на нощ. Добре да видя сега. Искам да си направя тия ботлите. Добре, трябва ми и хайд за тях и файбър. Мале как ми се киха. Вау. Момент да не се запаля тука. Не, ще го изгаса за малко. Така, за тях ви трябва хайд. Как взех камък от тука, бе? Хайд и файбър сега. Момент, че отново ще стана много тежък. Взимай. Само 6 файбър. Ужас. Така, моля крапна поне една. Не, още 15 файбър. Супер. Дано скоро се здобия с 15 файбър. И мале, много взех от това. Добре, готов съм. Този път имах повече късмет. Така, имам хайт, сега ще си взема дърво. В момент само това да го поставя. О, става тъмно. Къде е слънцето? Добре, слънцето вече го няма, някъде натам май залязва. Така. Къде отиде това, бе? Ето я стената. Ще заграда къща, така че да не може да се прониква от никъде. Това дърво ми пречи тука. Не, всъщност така и така ми трябва лут. То пък много ми даде. Не знам как да го направя така. Или така. Така ще бъде. Добре, перфектно, къща от тази страна е заградена. Сега трябва само и да го заграда. И ще стане перфектно. В момента ми трябва... Какво ми трябва? Файбър отново. Добре. Той файбър ми е малко проблемен. Нямам много от него. Но няма значение. Добре, вече би трябвало да отивам. Да. Перфектно. Мале, стена дискотека! Вау! Трябва да си направя парти тука. Къща ми е стена дискотека отдалеч. Отблизо не е чак толкова, нали? Но... иначе прилича. Ай бе, пази се, бавно развиващ. Добре да го убия, така просто за кеф. Това са пак се щупи.
Айде бе, смърт! Щуби се. Добре, сега ще го поправим. И дигнах ли поне по... Охо, половината съм го дигнал. Супер. Така. Това обаче нататък ще го разширя малко. Някъде скала ще го направя това. За да си имам, нали, пространство. И така, хората, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, за да качвам по-често на Арк. Също така може да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал. За всички, които не знаят, също така имам и втори канал, където се опитвам да качвам колкото се може по-често на някакви моменти. Някой от вас, ако има някакъв клип на някакъв момент, може да го изпрати. И бъдете част с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!